Това в съюз между болшевики и фашисти пострадахме най-много ние, защото, ти казвам, комунистите не ги преследваха, а само нас тук анархисти и, както казах, имаше процеси, както в Кюстендил, Дупница и Перник, така и в София против анархистите. А против тех няма никакъв процес, защото те са съюзници вече. Болшевиките и фашистите. Добре, после, като почнаха да ги вкарват в затвора, те как се държаха с вас? Те почнаха да ги затвора, когато вече немците нападнаха съветския съюз, съюзниците са... Да, станаха в разбие. Когато се сбиха вече съюзниците, тогава вече почнаха масово да вкарват в затвора групи от комунисти тук, къде, те ги следили, те ги знаели, кои са, ама до тогава никой не ги е вкарвал в затвора. Вкарваха в затвора големи групи тогава болшевики. Между тях имаше един Живко Живков, който като млади, така, младежи искаха да се запознаят с анархистите, гонеше и ги биеше да не се срещат с нас, да не ги заразим. Когато бехме отидем в Скопче, затова тогава пък той ги гонеше с прът. Не надзирателите, що го оставяха така да ходи да бие хората? Надзирателите. И не знам, аз не съм виждал от групата. Надзирателите на бърза ръка влезоха комунистите с надзирателите в така да се каже, с управата в Скопски затвор, в приятелски връзки, един вид, като за да спрат, понеже ние постоянно спорехме с болшевиките, където и да сме, за по идейни принципи, за участие в събития, които са ставали. И тия борби бяха непрекъснати. И те се уговориха с това, с управата, анархистите да ги изкарат от Скопски затвор, да остават малко, а по-големата част ги пуснаха из България. Даже Дмитрий Василов го пратика чак в Варненски затвор. И останахме само трима души анархисти в Скопски затвор. Всичкото другото върнаха обратно и разпратих из различните затвори в България. Добре, как го посрещнахте 9 септември, нали? Тогава сменя са властта, вие сигурно сте се надявали, че има свобода на пропагандата, имаше ли... Не се надявахме, защото имаше наши прозорливища, например Васил Тодорович, че другари кажат, тия като дойдат на власт, казват тежкони. Това Васил Народа? Народа, Васил. Ага. Беше много прозорлив човек. Дойдат ли тия, каже, на власт, ние няма да видим бело видело, както казват някои. Аз си мислех, че... Така че като дойдоха на власт, аз се върнах тук, например, в Перник. И какво? Почнах в работа в експедицията, в мината експедиция. И това беше есента на 44-та година. А 45-та през февруари-март ли беше там, правя чистка на персонала и изгониха тия, които ги смекаха така за фашисти и ме мъкнаха в това списък, където... И ти бе при фашистите? И при фашистите ме им уволниха тогава там. Така че... Не сте... Болшевиките... Просто при тех не можеше да се прави абсолютно никаква дейност.
Добре, от началото знам, че нашите са издавали вестник, имало конгрес даже. Издадохме няколко вестника от начало. Промените. Това е една-две години само. Абе, какви две години? На 10 март, помниш ли какво става? 10 март. Конференцията в Княжево. Айде. Анархистите да. в концлери. Където са ги забрали, са ги направили от конференцията и са ги прибрали. Аз това мисля, че е много важно да се чуе. Вие всъщност каква дейност развивахте? Нещо с оръжия? Борехте ли се срещу властта? Няма с оръжие. Не сме се борили с тях, бе, с комунистите. Не сме участвали с никакво оръжие срещу тях. Например, когато бехме в Балкана, например, тия нашите другари, дето беха в Балкана, при слизането от Балкана убиха Кирил Кънев Арнаудов, Иван Мангъров. А те били в партизанските чети? Радков, да, беха. Заедно с тях в гората. В гората против фашистите. И когато става преврат на болшевищия, изпъта до... Не може да си стигнат до дома, както казах. Докато се преврат ги отчисти. Разстреляха много хора. Наши, които беха в Балкана. Там Кирил Кънев Арнаудов и Иван Мангъров ги застрелват. После Радко Кайтазов, агроном един от Пловдив, него го разстреляха. И стотици други, които аз не знае в другия край къде какво е ставало. Но ти казвам, че почнаха разправите още не слезли от Балкана, както казват. Те по нашия край разказват, че помежду се са карали даже нали, за власт, който бил по-свестен, още Балкана го очистили. В смисъл това, между болшевиките ти казвам, какво се говори. Друго искам да те питам, понеже те са почнали да го преследват още първите месеци, буквално. Нали, имало, аз това отчитах в твоите спомени. Имало и побоища, и полицейски тормоз. Изобщо вие като организация, при положение, че сте знаели какво е станало в Русия, нали, като група хора, мислили ли сте за някаква съпротива? Ре, нещо сега. Да се организирате? Не беше възможно да се организираме за такъв... как кажа... В смисъл за партизански такова. Отпор. И просто ние се организирахме да издадем някакъв вестнич нещо, но обаче така се каже, направо. Издадоха се няколко вестника след това превод. Книги виждам, че са издавали. Даже вкъщи има. Книги, какво бех успели да схлепи свобода и за сама една книга сме издали. Не сме издали и книги. Имаше стари книги, където от тук, от там събирахме, за да четем. Но при тях не беше възможно нещо. Те организираха 86 концлагери и затвори, болшевиките. Още първите дни, като са дошли на власт. И сега, те сигурно са ползвали царските концлагери и затвори. И сега гледа, в тия концлагери и затвори уж са предназначени за фашисти. Но най-много жители бехме ние там в тия такова. Над 600-700 души анархисти бехме. От политическите затворници? От политическите. Бехме най-много ние набутани в тия концлагери. А иначе обикновени хора имаше ли такива, дето нямат политически... Там имаше... Абе, това състав, да ти го кажа, имаше най-много... селяни, които вземали му вълчето, той запчувал, айде за една петилетка вътре. За една майна една петилетка. Вземали му кончета, вземали му козичката, запчувал, айде в това. Това е друго, което... В лагера. Сега там, политически бехме приблизително към 1500 души
Никола Петковище, тя дето беха. Ние бяхме към 6-700 души анархисти. Група легионери, ратници, бранници, не знам какви си. И група Попова, разбира се, имаше. Най-интересно беше, когато разбиха гръцката армия в това, в Грамос тук. И докараха около 200 души гръцки партизани. Каква е работа била? Като ги встроявате били няколко хиляди. И понеже България не може да ги изхрани, казват, който иска, говорили за Русия съвестия, който иска за съвестия, за строи тук, който иска за Чехия тук, който иска за Унгария и така ги разпредели. И не просто остава една група от около 200 души. А вие къде искате? Ами ние искаме да се върнем в Гръция. Така ли е? И ги бутнаха в Белене в затвора. У лагера ги бутнаха, понеже искали да се върнем в това. И понеже ние на 3 месеца получише няколко колетче, развещи нещо. На тех няма кой да им прати нищо. Даже нашия Христо Колев ходи, при управата един ден, абе, дават им от нашата чорба по една бака повече, почнаха да мрият от глад тия гръците. Аз си спомням, ние хванем жабата, отрежем и на половината, да в редното го фрулим, после свалим гащите, има две бучета. И така, събърнем бучета. По този начин ядехме жабите. Защото нямало за ядене. А те, братче, жабата набуждат я, обикоят огъна така малко и я хваща цял, така ми почна да ядат. Те сигурно, защото те наливат глад. От тяхната партия, сигурно другите затворници, дето са били, те не са ги обичали. Така че, те гръците, партизани, дето биха, те биха изложени на най-големия глад. Па дали много от тех останаха или не останаха. И това е. Това беше лагер страшен. Сега тук, като гледам по филмите, дават фермата. Не съм го гледал, не знам. Така. А ние каква ферма направихме в Белене, никой не може да си представи каква ферма. Белене беше един остров пълен с върби и кръстолаци. Всичко това се изкорени, стана на такива площ за работа, където се мърше, сееше се, садеше се и там, понеже наносна почва, всичко се раждаше. Така че на бърза река, понеже там са няколко хиляди души, изкореняват върби, всичко подравняват и от тия няколко хиляди души изработих едно хубаво поле на ста, където всичко, както ти казвам, всичко се раждаше и там... И да стоите главни по тези положения. Какво ти да бъцнеш, то расте. Почнахме да садиме разни неща, всичко се ражда, насеяме чесън, обаче, когато стана вече за ядене, ако те хвана, че си взел едно чесънче, да ядеш, не ти мърдаше Тел Авив карцера или те наказват без ковет, без това. Само за това, че си взема едно лукче. Значи, кога ви храна, газости и гладни ходите? Храна създавахме, гладни ходахме. Така че там
почти всичко се крадеше, всичко се считаше за кражба. Произведеш картофи, не можеш да вземеш един картоф. Произведеш дини, пъпеши, какво ли не. И ако те хвана, че ядеш нещо от тях, наказанието ти е веднага готово. Мисля, можеш да го произведеш, а не можеш да ядеш от него. Това беше. Града беше такъв, че всички влечуги, които имаш около това, жаба, змия, таралеш, какво беше, коштанюрка, всичко това се ядеше и се стигна до положение, че като ходиш из това и хванеш скакалец, направо го слагаш в устата, без да ни печен, ни варен. Скакалец право в устата и така. Просто беше една баба за оцеляване, разбираш ли. И ако аз се спомням един път, вадехме картофи и ето ти донесоха ни бака с някакъв черволяк, изядохме една бърза ръка и предложиха момчетата, айде вика да се сварим една бака картофи. Точно кипнаха картофите, ето ти го с файтон Китов, началника на това, дойде до нас и този видни Шалварков от Дупниц машина, другар, свали ризата и отгоре, сложи и почна да мушка. Е, мамка ви е гадинки, изедохме, аз се гуси се едно пари въщи. Да. Така че той ни спаси от карсера тогава.